Здравейте! Отново сиденашенската музика. Странджански песни ще звучат днес в предаването. Ще ги изпеят двама млади певци, Ирена Станкова и Лазар Налбантов, които вече са с утвърдени имена, защото те продължават наистина една магична старинна певческа традиция от легендарна Странджа. Ще им се провожда оркестър с ръководител Николай Паскалев. Гостувани и танцова формация Усмивки при Народно читалище Димитър Динев 1937 година с ръководители и хореографи Ева Делинешева и Ивайло Димитров. Тук са и професионален фолклорен ансамбъл Български ритми. А сега една красива, бавна странджанска песен в изпълнение на Лазар Налбантов. Radule pazar kinule mai timp pazarasca Radu susagnes katuna muma kitka Malele stara malele когда не вяхна и сохна вчера отука минаха дур две ми дур три сури Овчарето се
се двама. Лазар Налбантов и Ирена Станкова, двама прекрасни певци от легендарна Странджа, с интересен, оригинален репертуар, с прекрасен, превъзходен, старинен стил, пренесен в днешния 21 век. Добре дошли отново при нас. И най-напред един такъв въпрос, който съдържа и малко хумор. Какво ново в легендарна Странджа? Здравейте! Добре заварли! Какво ново? Много нови неща има. Сменят се поколенията в Странджа, между другото. Идват нови хора, заселват се, идват с нови идеи за празнуване, за отбелязване на събития на панаирите, на съборите в Странджа. Но въпреки това, Странджа ли, успяваме да запазим все още характерното за нашата планина, за нашия регион, характерните песни, ритми, мелодии. И това е хубавото. Друго интересно е, че идват и много млади изпълнители, много деца от много ранна възраст вече запяват странджанска песен, явяват се на различните събори и надпявания. И това само може да ни радва. Особено място е Странджа, запазило и духа, и традициите, и песенната фолклорна култура. Не знам на какво се дължи това. Това в останалите региони така поизчезва, но в Родопите, Пиринския край и при вас, слава Богу, не е така. Защо? При нас, както каза Лазар, се предава от поколение на поколение и младите хора се интересуват от странджанската песен. И също така и от другите области им е много интересен странджанския фолклор. Така е. И това, което споменах, че идват нови хора, но ние някак си ги асимилираме, приобщаваме ги към нашия фолклор и те запяват така хубаво нашите песни, играят нашите странджански хора, че не можеш в един момент да разбереш дали са си местни хора или са... Много дълбоки са корените на така тази традиция. И нестинарството, което не познаваме чак толкова добре, само като някакъв външен култ, не с неговата така сакралност, с истинското му съдържание. Вие сте певци, които обичате и тачите кумирите в странджанската фолклорна култура, старите носители на традицията. И все пак, кои бяха певците, които формираха вашия мироглед, вашите възгледи, вашата естетика и отношение към старата песенна фолклорна традиция? При мен беше Магда Пушкарова, която, както винаги съм казвала в интервюта, беше първия ми конкурс. Нейния конкурс с песните на Магда Пушкарова. Бях на 7 години, когато тя ме забеляза, даде ми името си младше Магда Пушкарова. Тя ме учеше как да се държа на сцена, как да излизам. Невероятни уроци. Само да я гледа, човек можеше много неща така, да научи. Да. Красив стил, разкошни песни и много мъдрост. Точно. Тя като заговореше само, сякаш румоли нещо. Просто да. Магнетизъм невероятен. Не знам, да, ти си с това впечатление. Няма как да не започнем първо от преди нас, изпълнителите. Нищо не започва само с нас. Естествено и преди нас е имало. Ние сме от това поколение, които, за съжаление, сме леко откъснати от планината, от селищата в Странджа, от тази битова култура, която да е на място. Животът е различен. И няма как да не сме започнали с радиото, с телевизията, с записите на големите изпълнители. Учили сме се, както каза Ирена, от Магда Пушкарова, Георги Павлов, Янка Рубкина, Калинка Сгурова. Това са емблеми, Комня Стоянова, вечна и памет. Това са емблемите, от които всеки един млад изпълнител трябва да
да започне първо с тях, да ги слуша първо, много да ги слуша, след това да започне да пее тяхните песни и в един момент вече да изгради своя облик на тази цялата база от тези прекрасни изпълнители. Какви са сега границите между традицията и новаторството, приемствеността? И най-вече това дали с това, че пренасяме тази традиция през времето и внасяме и нови нюанси в нея, няма да усъкатим нещо в нея, да изчезне стария ни прекрасен български вокален стил на пеене. Може би има такова опасение, въпреки че традицията е нещо живо. Обикновено сме свикнали да казваме, за да определяме традицията като нещо отживяло, което е преди много-много години, което стои на едно место и ние просто трябва да го съхраним и да го пренесем. Напротив, традицията непрекъснато се обновява с нещо ново, но то трябва да е в някаква доза, трябва да не излиза от своята рамка. Защото в много случаи виждаме неща, които не са никак сполучливи. От тук, от там взето и накрая... И накрая нищо. Това все е пак да трябва да има новаторство. Има вече, нали, иновации. Така. Но наистина трябва да се придържаме към рамката, към традицията. Да. И пак ще се върнем, извинете. Пак ще се върнем на това. Ако сме започнали от тази основа, от старата генерация изпълнители, да сме слушали, да когато сме се учили... Когато корените и базата се сърни, разбира се, е друго. Тогава вече и съвремето ще се появи. Йовчо Караиванов казваше, по-консервативно трябва да гледаме на миналото, на фолклора, на стила, на песните, прибавяйки и развивайки новите неща. И така към края на разговор, който аз водя. Съвсем новата млада генерация, как я приемате? Защото вече вие сте утвърдихте и стил, и име, и репертуар. Идват, както ти каза в началото, идват и млади хора. Идват, най-младите певци, как ги възприемате? Има много добри попадения, така да кажем. Има деца, които вероятно ще направят една прекрасна кариера, дано да запазят стила си на народната музика, т.е. да останат в народната музика. Трудно им е. Трябва да ви кажа, че е много трудно на едно дете, на една юноша, да запее тези старинни песни, тези образци, да изговори този диалект, защото една песен, ако я откъснем и от диалектната форма, от както се произнася и както се говори в Странджа или в Родопи или в Пирин, тя вече не е странджанска, не е народна песен. Но благодарение на по-възрастни изпълнители, а пък и ние все още не сме толкова възрастни, но... Моля ви, сега тук е само млади участват. И ние с каквото можем ще помагаме. То идеята е една непрекъсната взаимопомощ да се осъществяваме поколенията изпълнители, за да прибъде нашата българска музика. Кое е важно това? Приемствеността да я има. И разговора, творческия разговор между поколенията. Имаш ли какво да добавиш ти? Аз се прикрепям към неговото виждане. Казвам наистина, че диалекта също така е много труден за младите хора. И все пак, ако не си от Странджа да знаеш диалекта и да произнесеш думата, малко е трудно наистина на младите хора. И също така и звукоизвличането е много добре да се знае как трябва, нали, да се изпее. Младите хора... Аз виждам, че се справят така, когато ходя на конкурси и имат много добра заинтересованост към странджанската музика. И нещо само да допълня за диалектните форми, за диалекта. Ако няма кой да каже на младите, достатъчно вече литература, речници, краеведски изследвания, селищни прекрасни истории. Прекрасни звукозаписи. Прекрасни звукозаписи. Има. Ако не могат от самия звукозапис да разберат думата, поне да я проверят в диалектния речник, защото много често се слушат и неща, които не са така ужасни думи, неща, които и аз ги чувам, изобщо и за това нямат говорим... логика. Освен ведрите неща, говорим и за тези проблеми, защото трябва да се слуша младата певческа генерация точно в това. След малко пак разговор с Милен. Сега песен на Ирена Станкова. Thank you.
Продължаваме разговора с Ирена Станкова и Лазар Налбантов, нашите гости днес в Денашенската музика. Кажете ми, изявите на народния певец днес, къде са те? Достатъчно ли са? Изявите на народния певец, къде може да са по съборите, концерти имаме. За достатъчно, какво бих казала, при нас никога не е достатъчно, се искаме повече. То е въпросът да има необходимост и да има възможност за това да са повече. Ясно е, че всеки изпълнител обича да е на сцената, обича да раздава таланта си на хората. Има ли наистина достатъчно места, където да се изявите, Лазар? Ами поне в Странджа, в нашия бургаски край има много. Странджали обичат нашата си музика. И както каза Ирена, за един изпълнител е много важно да бъде на сцена и ние искаме все повече и повече. Има ли разлика между концертите? Няма, на моменти няма възможности, да. Трудно се съчетават и ние често, понеже хората не искат като дуетна така двойка да не слушат, да участваме, да. Но в много случаи не можем заедно да бъдем, разделяме се, хората, публиката се сърди, питат, ама къде е Ирена или къде е Лазар? Е, за това ви канят следващ път да сте заедно. Кажи ми, има ли разлика в това какви песни ще изпеете в една концертна зала и какви ще бъдат песните, ако концертът е навън, на площада? Е, разбира се, че има. Да. Има. Концертът е една още по-задължителна форма така на представене. Тоест, там могат да се пеят по-сериозни песни, това ли искаш да кажеш? Сериозни, след това колегите, музиканти, тоест аранжимента може да е много по-различен, самите ритми са подбрани за концерт, тоест за повече слушане, докато на един площад, например, ние сме по-свободни и самите изпълнители, а и публиката обикновено иска повече да играе, да се забавлява, докато на концерта им, примерно е с тематика концерта за... Разбира се, една бавна песен, повече се слуша бавната, хубавата бавна странджанска песен, повече се слуша на концерт или в някое частно така парти. А по съборите, както каза, хороводни повечето. Музиката е вашето призвание, вашата съдба, но извън фолклора, с който се занимавате изключително професионално и отговорно, какво друго слушате вкъщи? В свободното време слушате ли изобщо музика? Ирена. Да, разбира се. Какво всякаква музика слушам, която е хубава. Лазар, а ти? Естествено, всяка музика. Аз обичам повече така лиричната, мелодичната музика и днешната съвременна, така наречена поп-музика ме вълнува. Дори и опера слушаме. Да, дори и опера слушаме. Да. Това обогатява много и развива. Много рядко слушаме нас самите си. Да. Не обичаме да се слушаме. Слушаме се само за някаква критика да изкажем. Малко сме си омръзнали. Така е, разбира се. Даже понякога, аз пък ви признавам, и аз слушам и опера, и поп-музика, но понякога дори искам и тишината. Понякога, да. Работейки с музика, си пренаситен, пренатоварен, искаш дори да има малко тишина вкъщи. Аз ви пожелавам да продължавате да бъдете наистина едни пазители на тази стародавна традиция, да развивате по вашия начин, защото смятам, че това е успешния на дълбоките корени и вече с новия прочит, съвременен прочит в 21 век. Още много песни да изпеете. Винаги сте добре дошли тук при нас. А сега продължаваме, уважаеми зрители, отново с песен на Лазар Налбантов. Oh,
сега своето майсторство в интерпретацията на красивата бавна странджанска народна песен ще покаже Ирена Станкова. Никола, не дай.
Красиво, стилно и майсторско изпълнение ни показва Лазар Налбантов. Сега предстои да чуем Сино Валкане. Аранжиментът е на Николай Паскалев. Сега, уважаеми зрители, Лазар Налбантов и Ирена Станкова отново ще запеят в дует една много позната и обичана странджанска народна песен «Колибаре». Като ходите
Сега своето майсторство, устрем и енергия в танците ще ни покажат танцова формация Усмивки при Народно читалище Димитър Динев 1937, град София, с ръководители и хореографи Ева Делинешева и Ивайло Димитров. А тяхното първо изпълнение е Средногорки. Прекрасните танцори от танцова формация Усмивки при Народно читалище Димитър Динев 1937 са гости в студиото, а при мен са техните ръководители и хореографи Ева Делинешева и Ивайло Димитров. Добре дошли и на двамата. Благодаря за поканата. Да започнем от историята. Да,
танцова формация Усмивки е създадена преди много години, 80-та година. Стартирахме, тя се разрасна, младото поколение, маничките са усмивчици, а вече по-големите са фолк палитра. Имаме честа да участваме във вашето предаване с танцова формация Усмивки. До скоро бях техен хореограф-ръководител. От тази година, учебна година, вече пътя поема колегата Димитров, Ивайло Димитров, един млад човек с много качества и смятаме, че тази приемственост е успех. При всички случаи, Ивайло, какво е да наследиш един доста утвърден състав, едни, макар и деца, много добри танцори и да продължиш всичко това, което е направено преди теб? Преди всичко голяма отговорност, разбира се, но и, как да кажа, не трябва надявам се удоволствие. Удоволствие, разбира се, при всички положения удоволствие, но стремежа не трябва да спира, т.е. развитието, най-вече за мен, мой стремеж изцяло е създаването на индивидуалност във всеки изпълнител, т.е. да развива се неговите индивидуални качества, за да може това да допринесе за по-големия ефект, когато на сцената, например, са 40 или 50 човека, както в момента имаме идеята да събираме трите групи в общ ансамбъл, с който се изгражда самостоятелна продукция и в проекта и танцов спектакъл по разказ на автор, но това няма за сега да го издавам, като ще го запазя като тайна. Когато стане готово като продукция, ще се радваме да ни поканите пак, за да, с удоволствие, за да го представим. Кажете ми, с какво днешните деца са по-различни от предните поколения? Имате наблюдение и двамата. Какво е тяхното отношение към българския фолклор, към танците? Променили са през годините? Да. Мога да кажа, че когато аз стартирах преди толкова години, беше трудно, но не чак толкова, защото децата, това беше техния живот извън училище. Дойде един период, в който вече имахме много други разнообразни неща, с които децата могат да се занимават. Днеска са постоянно в телефоните си. Да, но за щастие нашите деца, както винаги казвам, те са малко по-различни. Защото освен като изкуство, освен към любов към фолклора, в който ги възпитаваме, ние сме и техни приятели. Децата споделят с нас и ставаме едно семейство, което е много хубаво. А обучението и как се изгражда тази дисциплина, последователност, Ивайло? Преди всичко с носенето на отговорност. Винаги всеки един от тях, в зависимост там, където има слабости, давам задачи, с които върху които да мисли и да подобрявя слабостите, тъй като всички знаем, че всеки човек има слабости. Ходите ли по училищата да набирате вашите възпитаници или това става от уста на уста? Те са приятели помежду си, казват, аз танцувам еди къде си. Ще дам един пример. Скоро бяхме на един конкурс, с който, нали, оттам се завърнахме с най-голямото отличие Гран При. Имаше други участници, бяха минали два дни след конкурса и в залата се появи едно момче, което е наблюдавало на сцената какво се случва с нашия състав. И с огромно желание искаше да се включи при нас. И се включи. И се включи. Даже вече успя това да... Това е наистина голям успех, предполагам, аз смятам, че това е пътя. Това е пътя. Когато не е необходимо много да се обяснява, според мен, по-скоро да се показва. Когато се работи качествено, най-малкото хората ще замълчат. Просто ще се види това нещо. Аз бих казала, че на времето наистина се обикаляше от клас в клас, правише се реклама, докато сега не е така. Защото в много от училищата има вече танцови състави към самото училище. Мисля, че е въведен и предмет. Да, в някои училища. Някои от тях, да. Да. Но всеки един родител, аз малко по-критична ще бъда, всеки един родител като че ли по-лесно е да остави детето, да свърши училище, репетиции, после да си го вземе, отколкото да се ангажира да вземе детето, да го доведе на репетиции, после да го вземе обратно. Но всичко е доверие.
доверие, когато се създаде между танцьори и преподаватели, ръководители, просто рецептата. Това е рецептата, повярвайте ми. Класическата или модерната хореография? Очаквам два отговора обаче. Надявам се различни, а може би еднакви, не знам. Ева? Ами, аз нищо, че съм от по-старото поколение, съм и за фолклор и съвременност. Обаче... А къде е баланс? Да, това е разковничето. Да намерим баланса, да намерим точната мярка, за да не изпадаме в ситуации, в които после да се срамуваме от това, което сме направили. Определено. А ти какво мислиш? Определено, младите в момента трябва да се докоснат до всички класически произведения на за българския обработен фолклор. Съответно, трябва да се докоснат и по-съвременни неща, но пак говорим тук за баланс. Колко да е съвременно. Тоест да се поднесе по начин, по който на тях да им бъде интересно. Освен, че на тях да им бъде интересно, аз смятам, че трябва все пак в това развитие в българския фолклор, независимо инструментален, песенен, танцов фолклор, трябва да има обновление, но все пак да не загубваме кода на това българския фолклор. Това е основата. Ако позволите, ще кажа, защото аз много се гордея. Читалище Димитър Динев, втори, пети, десети път, не знам, но пак ще го повторя. Беше първото читалище, което направи един фестивал на групите за народни хора. То просто тогава стана големия бум. Хоро се вие извива. Целта ни беше да запазим автентичните хора, каняйки групи от различни етнографски области да покажат тяхното характерно, не толкова популярно хоро. Разбира се, малко се размива времето, но да, наистина, основното, автентичното, това е. Аз ви благодаря за гостуването днес в Иденашенската музика. Пожелавам ви още много възпитаници, да палите винаги огънчето в младите хора и дори да не станат професионални танцори, да имат отношение. Живота към българския фолклор. Това беше, приятели, днешното издание на Иденашенската музика. Разделяме се с мизийски танц в изпълнение на танцова формация Усмивки. Ще се видим отново и следващата събота. Довиждане!